Здравейте, хора! Аз съм Жокера! Окей, тук има такива ти си късметлия. Брат ми е късметлия. Да, вече разбраха. Аз ще вляза от терора. Тук има хакер, хора. Има. Би ми хедшот. Километър. Аха, от километър ще ми би хедшот. Окей, май ще бъдем без патрони. Малко ми краши. Тук снимам. Така бе, браво, Яша. Видя ли бе? Видя ли? Виж. Само с един удар хедшот. Еми то... Хакера си хакер бе. Аз ще вляза наново в другия тим. Виждате ли? Това е когато си умен. Да, виждам това. Ти си е този Durex, бейби. Ти си е това Durex, бейби. Еми да. Да, нали аз влязох добре, браво, като съм тук. То голямо разпитване, бе. Ма не ми са хиля. Чакай малко. Не я искам. Чакай, бе, идвай при мене. Ще му издадеш. Първия го убиха, ма. Аз как се казвам? С плеер. Ще се кръстя Жокер. Мама не сега. Това е мъжката барлога, бе. Сега тръгвам, ще ги цепям. Айде, пък ти се връщай в игра, да тък килна, бе. О-о-о! Не знам как се чувам. О, ме разкатаха. Мен найде. Бах. Това мишката. Трябва лесно с фърмъра и да влезе. Няма после. Няма след. Направих един епизод на Eggwars, който ще се качи заедно с този. Първи епизод. Бих ги. И ще видите как ги победих. О! Аха, някой. Как ми го открадна, значи? Ей! Стига! Хайде, о! О!
Сървъра се разстартва, хора. Оф, сега. Дани, влизай в сървър. Аз съм вътре. Първия ли? Едно или две? Влиза едно. Аз мара да когато. И мен много биха. Тихо. Оф. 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 Глар съм ви приготвил. Приготвил. Да. Аз приготвих. Бай. И честито чакане на играта. Ама на мен ми краши. Хаки, не ти виждам хватането колко. Не виждам колко честата. Нико ти само спамиш патрони, бе. Окей, хора, в другия клип ще си изтегля хак. Да, я може, защото те с много ма дразнят. И той ми помага. Дайде, бе. Айде, оле. Нет. Откъде си, бе? Нет. В нещо много бавно се завъртвам. Знаеш как ме стресна, бе? Човека пред мен. Чакай, тук ще има скрит. Той къде се изкрил, бе? Направо ме писна. Аз залагам бомбата. Клипа вече 10 минути.
Сега хора, достатъчно не ми вървя. Буба хора.